Братя и сестри, днес ще ви запозная с Атанас Стойков. Атанас Стойков е един честен и отруден гражданин, който се занимава с животновътство, има собствени крави, отглежда телета. Аз лично се убедих, че той ги обича като собствените си деца, но е подложен на един огромен натиск от хората, които участват в частния град, частната община Несебър, където не важат абсолютно никакви закони, които важат за останалите граждани. Той се е тръгнал срещу една мафия, която просто иска да го изгони от неговите пасища, за да могат да вземат абсолютно всички пасища в района на Влас и Елените и да теглят субсидии. Знаете всички, че европейските субсидии са много сладък бизнес за някои хора, които имат доста сериозни връзки в община Несебър, а може да се каже, че еднолично контролират целият общински съвет. Сега ще чуете изповедта на този наш съгражданин, който развива животновътство в един район, който е биологично чист, екологично чист, но всичко там е потънало в бетон и се развива само туризма, като един алкохолен туризъм, една грозна картинка, ефтин алкохол и ефтините достъпните наркотици и останали удоволствия, които не са толкова достъпни в другите страни, са тук на дневен ред и чужденците с удоволствие и с охота се възползват от тях. Но тук е въпросът дали трябва да потъне всичко в бетон и да бъде смазан този човек, който развива животновътство в този район, който е един от малкото, които все още устоят на огромния натиск, който е подложен. Неговите животни са убивани, ръгани. Многократно човека ги е фащал на място, как ги ръгат, но полицаите и прокуратурата в Несебър не се интересуват от този случай, защото натискът идва от човек, който еднолично контролира общинския съвет в Несебър. Затова сега ви предлагам да чуете неговата изповед. Аз го подкрепям. Моят български юридически комитет за защита на българщината с правни средства, както и неправителствена организация. Хайде, моето момиче, хайде. Това, моето момиче. Няма, отрязали се опашката. Хайде, бичко, излизайте вънка. Хайде. Хайде. Хайде, моето момиче, хайде, бе. Излизай вънка. Хайде. Сега продължаваме с разказа на пострадалия човек, който е бил бит неколкократно пред много свидетели, но въпреки това прокуратурата вече достатъчно много години не иска да образува досъдебно производство, пък и да е образувала таковато, доколкото знаем е образувано, но срещу неизвестни извършителя въпросните лица още не са привлечени като обвиняеми. Нещо повече. Той е бил нападнат с брадва, която той е успял да изтръгне от нападателите си и не е посегнал с нея, след което въз основа на свидетелските показания на нападателите, неговият брат е осъден, че едва ли не той е бил нападнал тези. И слушайте ме. Те бичета убиват бащата. Що сме били? Да, да, да. Той сега са плащи, че ли това? Това, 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 това,
Това е чисто абърдинче. Заведете бичета, убиват бащата. Това животно ще ви покажа снимки преди да почне да го побиват, какво ли е това. Но то се личи, че виж каква костна система има. Това е само кожа, ето, не може да напълним с плащи. А то се личи, че виж какви здрави кости има. Имаше врат. То няма мускул, отъхването е направо изчезна. Това е жопинка. 60 и колко пъти е наръжен? 62. Даже имаше още една, която после откликме. 63, ама не е, даже не трябва обявили. Тук. Значи, когато беше и тая пробойна, ето тук, ама сега дъжда вчера изми. Тук са го надупчили още един път. Тук беше много зле. Значи изфърля се тревата долу в навеса, още седи тревата. Това, което пасе, после го изфърли, може да го погълне обратно, след като живе. А тази резка беше на тук. Има една крава, която срязали. Дали не е тази? Е такъв прорез, като остари, обаче плитко не е дълбоко. Не е успял да... Прорез, а не е на ръчка. Прорез. Се качим горе, защото животно се излезе горе. Днеска цял ден беха и тука. И тогава най-лесно можеха и допълно всички да се види, защото те лежат не мърдат изобщо. Това е бика, дето го гледахме. Да, същия. Ето, тук се вижда, ето виж къде са надупчени, тогавашните рани към момента. Кръв и цяло. Това са от всяко отръгането горе. Всяко е така. Вечер се седи на земя, легнало в животното и се тече на локо под него. И на другия ден се засъхне. Е, това е хубавото жълтинче, което гледахте, като бяхме изкъртили рога. Ау, виж го, той е цялото в кръв. Мисля, ще видите при няколко дена пак в кръв, когато опашката му отрязах. Заедно с бика. Ето бика, виж как изглеждаш, гледай тук две дупки. Това е кравата, която убиха. Заради безхаберието на полицаите. Тая крава, ако бяха с размода, щеше да е жива. 9 пъти я прободаха, 2 пъти я трових, като накрая вече умря животинчето. Е, това са от първите рани. Бяха му пробили стомаха. И като пробит стомаха, това на земята е чистича от него. Не може да се храни. И това е част от снимките. По-голямата част са в съда, по който съм ги дал. Това е човека, който минаваше и видя и ни от най-големите... Това е дето каза досъдебното производство и тече 10 години. Не, за досъдебното производство сега ще покажа добри неща. 2 години тикат. Пробождане. Ето тук сухожилията, където бяха надупкали. Животното беше жив труп, ето само кожичка, нищо друго. Главата му погледнете как изглежда. Ето дупче в каката да не може да се изправи. Ето го въпросния господин. Това е от побоя. Та, който където те е нападнал. Точно. Ето го едно към едно. А това е досъдебното производство, където са води 10 години. Точно. 2 години. 2 години и 2 месеца вече. И няма нищо. Това е видео, едно към едно заснето, дадено, прието, доказано, че автентично не е подправено в лаборатория на МВР. И до сега това нещо го държат още в дебелите папки при свои хора.
Досъден беше щупен, имам щупени носни костици. Това е едно от следните лесни повреди. Това е още дупки от бека. Няма свидетели. А сега ще чуете защо толкова е притеснен господина и защо е толкова невъзможно да се справи, защо държавата не иска да се справи и защо на местна основа в Несебър, в община Несебър, полицаите, прокуратурата и всички, които са отговорни, компетентните органи, не иска да се справят, а въпросният човек е толкова оплашен, че дори го е страх да спомене името на човека, от който идва това нещо. Той е едноличен господар на Общинския съвет в Несебър. Динко Пицата. И слушайте. Които не бих могъл да се боря. Нито имам финансовите възможности, нито имам връзките, нито имам желание, нито имам нерви вече. Така че продавам абсолютно всичко и се махам от тук, който иска да гледа. Не може за пет животни да трябва да звъниш в София на господин Борисов, че той да ти разреши. Ами каква държава сме тогава? Тук това нещо става с знанието на полицията, с активното им бездействие. Не може 100 дена да имаш такива зверства и да няма нито един човек задържан. Дори когато бях прибит, ме викат в полицията да давам показания, след като аз съм на спешната в Бургас, приет съм в неврохирургията. А господина се остана няколко дена, той изобщо не е бил арестуван, не е бил викан за нищо. Ако има желание, ела да подпишеш тук един протокол, че повече няма да правиш така. И това е, вземат си предупредителния протокол и повече нищо не ги интересува. Полицията се свършва работата. Никаква превенция. Казва, че току-що е наборено животното. Виждам го в момента как бяга с нивата. Спират го, здраве, здрасти, как си, що си, един махленски разговор го пускат. Полицаите се го спират без да го проверят въобще. И чао, приятел. Казаха, че са го проверили, но аз не видях да са го проверили. Брат ми, който дойде с колата... Не са го захарали в районното. Не, дойде пред районното, написа там 5 реда, бе, не съм аз. И подписа един предупредителен протокол и толкова. Значи, където и да го хванеш, аз го видях как изкача от градината от по-районното животно. Тогава направих същата манера, за която си говорих преди малко, качих се на мотора и си направих, че си тръгвам към къщи, на 100 метра оставих мотора и се върнах пеш. И той вече беше влязъл през оградата, защото те са постоянно през целия ден около фермата ми. Прескочил през оградата, успял да прободе бика и в момента, в който чу, че слизам отгоре, прескочи оградата и на 100 метра беше скрита нивата му. Качи се в нивата и тръгна надолу. Пътът е само един, има камери, обадих се в полицията, каза, че току-що е пробвал животното и тогава как успях да ги убедя. Защото до тогава казаха, ми да, ние имаме разпореждане, това е много странно. Всичките полицаи и тук в Слънчак и в обзор имат разпореждане да не реагират, а да ми пращат за зелен хайвер. С думите, отиди да се напише жалба, където ти е удобно. Или в обзор, или в Слънчевряк. Не реагират на сигнала. Те дори при обаждане на 112 не идват. Като изключвам три пъти, когато изрично им казах, че тук има журналисти и снимат, едва тогава с коласиха да дойдат, просто даже при сигнал на 112 те не идват. След като ни дойдат при сигнал на 112, след като има толкова много прободни рани, те новите случаи не ги регистрират. Те де-факто не съществуват. След като няма полицай, който да дойде, да направи протокол и този протокол да бъде изпратен по съответния ред първо до РПУ-то и след това до прокуратурата, когато звъннах на въпросната прокурорка, тя ми отговори, ами аз нямам данни за подобни престъпления. Е, кога ще имате данни, кога станат 300 побожданията? Те сега нямат данни за престъпления. Една крава вече е мъртва, точно заради това прокурорско и полицейско бездействие. Кравата беше 9 пъти пробождана. 9 пъти. Два пъти тровена, един път и два оцеля, този път се дали два пъти повече отрова, защото животното... Продължаваме с разказите за усъкътените животни, абортирали животни, убити крави, убити бикове. Всеки божи ден те се крият, нападателите се крият в храсти, които явно имат тяхна ферма наблизо. По поръчка на владетеля на Общинския съвет в Несебър, те ги ръгат всеки ден с шила, с ножове, бият ги с бухалки, докато абортират. Доколкото знам, един ден преди да дойда, е бил наръган бикът му във врата, което създава невъзможност той да бъде хранен. И то отслабва, съответно, и не може да запложда кравите, а кравите, които са бременни, те ги абортират всеки път. И слушайте.
областта на артерията. Сега ще покажа друго, което е прирязано на същото място. Това е два пъти резно с нож. Това е животинче, което е прободено по същия начин, както бика в областта на сърцето. Това е младо, съвсем младо животинче. Ето го. Това е зад плешката, това е плешката му. Това е бик, прободен от лявата страна, това е врата му. Бик прободен от дясната страна, същия. В ребрата. По същия начин същия шила. Също разбита глава на кравичка. Колко нападения общо има? Много. Това стадо го унищожиха. Без брой, че си много. Да постоянно. Бройте ги по снимките. По снимките. То всичко всичко това го имам на видео и го имам по дата. Ето това е съсечено с брадва, ето му окото. Над окото е съсечено с брадва. Това е животинче, което умря в ръцете на брат ми. Правиха му аутопсия, дойдоха от прокуратурата в Несебър, защото ми беше писано всеки ден да ходя да им подавам същите жалби, както сега. Живото с изкъртен рог, както на плюшка в момента. Животно с разбити бъбрици, бият ги с едни 10 кг чукови, докато не може да стане. И седи голям бик, като малко теле го гледаш и се опитваш как да сместиш долу на земята. Нахапано от кучетата им. Съсечено с брадва в сухожилието. Ето къде е. Най-хубавата крава убита, както тази преди няколко дена, която умря. Та майка е. Не, но това е най-чистото животно беше в стадото. Огромно животно, 700 кг. Най-хубавата чиста крава в стадото, убита. Тогава бяха същите хора с още няколко помощника, които вече ги няма. Сега са само тези нещата продължават. Ето същите прободни рани. Скъсана опашка, щупена опашка на кравата. Тя не може да си пази мухите. Ето тук 6 човека от полицията, включително с прокурора. Ето този, който беше при убитото животно. И нищо. Мотая се няколко месеца, идва срещу неизвестен извършител, защото неизвестен извършител, всички го знаят кой е. Ето, това е патента им. Значи от 80 крави 50 аборта. Животно, което трябва току-що да роди, това е теленце, което ще се роди след един месец. И го абортират. Ето този бик го убиха. Това е с отрова, да, абортиранията. Да, и този бик го убиха. И в момента хванахме човека, който режеше с брадвата ушните марки от ушите на животното. Ето следващия. Кой е този човек? Дето е на снимката, дето го покажа. Друг е. Това е предишните, които бяха тук, но те са участници. Аз още тогава съм твърдял, че това е една голяма престъпна група. Това е пак аборти. На мен писна да погребам неродени кавички. Писна ми. Писна ми. Ето къде е ударено младо животно в окото с брадата пак. Те хора се разкараха, сега ще ви покажа на снимки с брадите тук. И всеки казваше, ми ние не можем да му забраним на този човече да се разхожда. Сега ще видите как разсъждава един човек, който обича животните си. И защо той не може да си представи как други хора, които също гледат животни, биха причинили това на неговите или на други животни. Папа, как може да ни обичаш животни? Баща ми разправяше едно нещо. Така си умря наивник до мозъка на костите. Човек, който гледа животни, той друго животно не може да нарани. И като взеха ги да раняват, сутрин докато отидем, баща ми бягаше до фермата, да види кое е притрепано и в момента, като ти отдолу му шумваше кръв от носа. Завейте я, изроди си умря човека. А тези, за които говорим, той би неговата крава с лопатата, с острото по гърба. Неговата личната. И ние се поглеждаме с брат ми, представи си, щом неговата така е трепи, ние увикаме, дей така ще го убие животното е. Смятай какво прави с чуждите. И той с брадата, те изпосяканите животни, които ги виждате, цял ден с брадата, което мини край него, крак, глава, ребра, където удари. Видяхте се всекани сухожилия. Това си беше ежедневие. И хората ми заявяват, ама ние не може да кажем на човека да не се разхожда с брадва в гората. Не да, ама аз го взема един нож или една брадва и тръгна из морската градина в Бургас, нали на втория метър ще ме арестуват? На втория метър. Куци от глас, които ги носи от къщи. И тук отгоре, е тук при нас. Ние събираме едно мело, че не е защото живота. Заклал 23 кошки. Ту
кутията напълнила с чували и чиповки. Клас носи копички, шишета. Ето се преше за тази. За да го изгони, за да го измахне от такова. Единият изобщо беше хитрен като президент на Союза, той няма право изобщо близка. Обаче, детство беше заместен директор на горска. Не може да отекнеш, ето това беше направо. Примата на животни бяха регистрирани и бяха вакцинирани. По никакъв начин имаше животни, които имаха марки при 20 дни, имаше 20 дни на крал. Никой не е бил вакциниран. Марките отдавна, тая металната отдавна излязла от употреба. Не знам сега, при един или купим от край. Такъв е. И се опитам да всякакъв начин да изгоня. Тук на горе хвърчаха петък вечерта. Два-три джипа излизат нагоре и ги скрили прокурори. Е този Георгия, такова. Георги Русев, ще нас мачкат, ние сме на пътя. Ще мине през нас само и само да не видим, че кара прокурора горе. Не искам за имена да се. Сега ще видите как отиваме при животните, които са много кротки и си пасат на паша в на ливадата, за да ви покажем техните белези от нараняванията, които са им причинени от въпросните нападатели, които са известни на полиция, на прокуратура, на следствие, на община Несебър, на абсолютно всички. Но въпреки това, никой не предприема абсолютно никакви мерки да защити граждане, който си плаща данъците като всички нормални граждани. И чието данъци отиват за заплатите на въпросните служители. Но те в прав текст са му били казали, т.е. нападателите му, с които той се вижда почти всеки ден, и те му се подиграват, защото са толкова спокойни, че никой няма да се задейства срещу тях да образува досъдебно производство, да им потърси отговорност за действията. Те дори са му казали, че няма кой да ги пипне, защото всички в Несебър са яли и пили при тях. Така е, знаем всички, че в Несебър прокурорите, полицаите и всички държавни служители и общински служители обичат да ядат на аванта, да ги черпят, да получават подаръци, получават обществени поръчки, да получават евросубсидии без неоснователно. Затова и слушайте го.
си ги обичаш обаче. Аз съм родил при минус 18 градуса. Взех от майка, тя майка си ми познаваше. Я топлих на печката. Чакай, тук сега ще виж. Защото там ще дигне малко шумка в плиза. Аз не видях за чистинки. Така, виж, е така е резната. И то с нещо като макет, но още много остро, обаче не е дълбоко. Кабинетата, покажем ги, няма тук. Много какво вижда. Да, бе, къде ли вече чуш човек? Не, е нормално. Която абортираха заедно с майка им. И те най-хубавите ще абортираха. Най-хубавите. Да, виж това е хубаво. Сега ще издиме такава кравичка. Сега отиваме във фермата на господин Атанас Стойков, за да ни покаже колко кофе, колко труд е положил за оздравяването на тези животни, които е изгубил голяма част от тях, които са били убити, други абортирали. Да ми покаже как е изградил собствената си ферма, с колко труд е положил и по какъв начин, какъв е механизмът на издебване на животните вътре в неговата лична ферма, за да бъдат пронизвани с шила или бичи с бухалки. Слушайте. Това на батко хубавата копия. Мац! Къде си другите, бе? Мац, лапо. Лапо. Лапо тук. Виж, това е наш човек. Няма да тряскаш. Няма. Наш човек, наш човек. Това са приятели. С Верона. Да, ама и тук ти. Това сега ще едем от смърт. Ето ги. Това е Глигана. Да бе, да към да не е някой. Глигана е? Глиган ли имаш? Глиган бе, човек. Това са банките. И да. Ей. Ей, какво става боса. Представи, когато те юнаци минат и животното преди да са отели, морезници на остро нощи вимето и когато се роди теленцето, всички тези шприцови всеки ден по няколко такива трябва да сложиш на мамата, за да изликуваш. Това е от 3 до 5 лева, зависи какви са. 3 до 5 лева едното. Да. И знаеш колко такива има? И банки, и да извикаш докато... Не, антибиотици, какво ли не е? И това е за да ликуваш живи и здрави животни. Утре тези животни, които ги снимаме на поляната, едно от тях може да е проснато и пак ще я взема с кофите. Вътре е пълно с антибиотици. Вътре е цели чанти с системи, с глюкози, с всякакви антибиотици и противоотрови, и активен въглен, и какво ли не. Просто... Само и само заради тези идиоти. Само заради тях. 100%. Май месец, тук всичко е пълно с трева.
малките животинчета ги виждаш как изглеждат, отива, избира си една голяма крава, пробожда я 5 пъти и става труп. Ето кравата ми изядаха за 2 дена чакалите. Хубавата ти крава, дете ти каже и тук, дете се е фърлил. Пък ти си като гледам си ги гледаш, като свои, като деца си ги гледаш. То всичко си ми е котичко. Е, гледай, котараци и котите и... Ей, матка. Той никога не е виждал нещо лошо. Нали, мачо? Това е мачо. Това е моето уче. Това е на батко му човек. И те си ми хубав. Ей, сега ще има... Ще ми дам да хапнете. Ей, мачки. Къде е третата мацка? Бяха 8, останаха 4. И котите ми изчезна, и кученцето ми изчезна. Няма кой да видиш, просто с 9 има си нещо. Това е 40 метра дълъг навес. Там отзад има ясли за 100 животни. Всяко да си... Всяко да може да си яде, без да се преценява, без да го закача другите. Сол. Това са минерали, блокови, испански. Всичко, което трябва го има. Има втори етаж. Виж как е направено. С арматура, с страхотни сглобки. Тук метър и половина в земята са изкопани дупки. Всичко е насмолено. Това 20 години издържало. Това е ковано с 16 мм арматурни пръчки. По 60 см са дълги. Ето виж къде е ковано. Виж. Това нещо няма разглобяване. Това не е с пирони. Това е с 60 см такива дълги железа. От тук влиза в дървото. Гледай какви сглобки са тук, как е правено всичко. Погледни само е тук. Всичко е хванато с шпилки. Това е арматура. Има 800 метра арматура, която е опъната на накрая на всичките арматури. Има нарязани резби и е с гайки. Всичко е опъната като струни на пиано. Е това чудо. И отгоре се качат 10-12 камиона с слама. И викаш, ей тук са крият. Да, зад тези ламарени са крият. Ей тук са крият и тя като дойде. Като мини животното, като погледне вътре. И сам, те, бам, ръчката. Той е толкова високо. Зад него ти не можеш да го видиш човека. Удря тук и като видиш, че ти тръгваш от тук, прави 3 метра и излиза отвънка. Или пък ако тръгнеш да обикараш отвънка още по-дълъг път, съвсем спокойно пък вече излиза. И тези ламарини са отварят. В храсти, значи, ето виж, тези ламарини се отварят за вентилация. Тук тази нацелта също. Направо прескачат през тази ламарина. Въобще не излизат отвънка, от тук прескачат. Или от тук. И от тук през прозореца, да. Точно. Е, една крачка и толкова. Ето ви те отиват в храсти. Не май само не стъпиш. Ето тук в храсти. Ето и там са видяли следите. Там се скриват храсти и толкова. Само да, ръчката ги присъди това. И това се повтаря всеки ден. Значи, докато са били екипите на журналистите, при всеки един екип, внимай, ето от тук са го подбождали. Крият се от тук и гледат какво става от... Значи, докато журналистите са тук... До сега при всичките екипи са успявали да го побудат. И при те, където от София. Да, и при момчета, които ги охраняваха, пак успяха два пъти да го побудат, пак по същия начин от тук. И затова, когато вътре е животното, тук всичко затваряме, за да не могат да влязат. Но те през тези дупки гледат и от тук влизат. Те си ги отварят сами отвън. Вечер не можем да го опазим. Чудим се къде го затворим. Трябва да им се направим един куркапан. Да. То спазени няма да стане. Тук всичко кипи от живот и днес като дойдат тези, всичко умира. Завършвам филма за Атанас Стойков, който е един честен,
обичаш животните си гражданин, който просто иска да живее живота си, неговите животни да пасат на воля, да не бъдат тръгани, а той да получава това, което му се полагал по закон, което явно е невъзможно в община Несебър, когато са замесени интереси на хора, които владеят цялата община чрез Общинския съвет. Тук възниква един друг сериозен въпрос. Какво трябва да направи господин Атанас Стойков, след като не получава абсолютно никакво съдействие от община, от държавни и общински служби, от полиция, от прокуратура, от съд? Какво трябва да направи? И има нещо още по-интересно, че полицаите неоснователно, без абсолютно никаква заповед, са дошли и са прибрали неговото законно оръжие, въпреки че аз съм сигурен, че този човек, защото е добра душа, никога не би го използвал. Защото аз ако бях до сега, този случай щеше да е станал известен, но не с нараганите животни, а с разстреляните нападатели. Защото аз ако бях на негово място, още при втория случай или първия случай, щях да ги разстрелям абсолютно всички до един горе в гората и щях да ги оставя да ги изядат чакалите по същия начин, както е станало с неговите животни. Ето това е, ето за това ние ходихме и на границата, затова фащахме мигранти и продължаваме да ги фащаме. И затова показахме и на обществото, че те влизат и никой не ги спира, защото, както виждате, държава, държавни органи, държавни институции, правораздавателни и правоохранителни органи в България и най-вече явно в община в Несебър няма. Затова ние, нашата организация, която наброя хиляди членове от цялата страна и стотици от Бургас само, обещаваме на въпросните нападатели, че някой ден, когато отиват да ръгат животните, ще срещнат нас и ние, че няма да бъдем мили с тях. Аз не съм като господин Атанас Стойков, който аз супер много уважавам, защото е добър човек. Може би аз съм грешния, може би аз съм лошия, но няма да оставя това нещо да продължава по същия начин. Затова съветвам прокуратура, полиция и държавни служби, както и общинските служби, поземлени комисии и така нататък, да задействат, да предоставят правата на Атанас Стойков, които му се полагат по закон, защото иначе им обещаваме, че случая ще стане толкова публичен и може би ще стане публичен не само с него, с това, което се случва на ливадите, а може и да се стане известен с това, което се случва пред община Несебър, тези протести, примерно, гражданско неподчинение. Може да дойдат и хора от цялата страна, защото ние няма да допуснем Несебър да е като един отчелнически остров, в който двама или трима човека да размахват пръста и за тях ваксаконите да ни важат, а те да мачкат останалите граждани. Братя, ако те не направят нищо, скоро ще ви призова ние да направим нещо, да отидем и няма да отидем да търсим нападателите, а ще отидем да търсим господина, който е поръчал нападатели и който си мисли, че е цар на Несебър. Благодаря ви за сега, да живее България и смърт за предателите!